Здравейте! Намирам се в един комплекс, завършен вече с акт 16 в Българо-американското училище. Ето го самото училище. Като сега обикалям една от къщите с около между 150 и 180 квадратни метра са дворовете. Няколко къщи има за продажба. Гледайте гледката от тук. Особено ако детето учи в училището. Приказка. Сега тръгнах отгоре, като момент само. Тук имаме изложение изток, юг, запад. Това е ъглова къща. Другите къщи са ето тези, които са редовите, но те също имат достатъчно големи дворове. Всяка къща е с по две паркоместа. И най-хубавото е, че стаите са много просторни, с фрески прозорци. Всяка от спалните е със собствена баня. Например, това е третия етаж. Вижте колко е огромен. Тук имаме подготовка за баня. Това е стълбището, което сега след малко ще сляза надолу. Това може да е дрешник, може да е кабинет. Може, ако имате бебе, да е бебешка стая към вашата спалня. И надолу, на второто ниво, има още 3 спални, като къщите с по 4 спални. И разбира се, на първия етаж е хол с кухненски бокс. Това е второто ниво. И тук имаме 1, 2, 3 спални. И, както казах, всяка от тях е с баня. Ето едната спалня. Ето е втората спалня. Тя се води пак родителска, защото има дрешник и баня. Банята вертикално разположена под горната, това е огромен дрешник. Тук има място за гардероб. Граден. Третата спалня. Пак имаме баня, обърнете внимание, с прозорец. Тук имаме тераса. И ще приключим на първо ниво, където е разположен хол с кухненския бокс. Изхода към двора. Ето това е входното антре. Ето го хола. Тук се излиза на двора. И кухненския бокс е тук. Много хубави, огромни пространства и най-вече отдавна не съм виждала къща, в която да е помислено всяка стая да има баня.